Добър ден, приятели на студио Враца ТВ и на вас, приятели от социалната мрежа на Фейсбук. Доста време не се появявах, защото сме в така предизборна кампания и разчитах на срещата с хората, но това не е достатъчно, защото изявите, които ми предлагат, са много кратки и за това ще се възползвам от възможността да мога да достигна до много повече хора, защото тези избори са много важни, да не кажа съдбоносни за съдбата на България и на българската нация. Аз участвам в тези избори като кандидат за евродепутат от левицата с бюлетина номер 19 и преференциална така е 12 номер, 112. Във Враца съм водач на листата от бюлетина номер 19 на левицата и това искам да кажа още в началото и да се опитам да коментирам това, което виждам като предложения, като анализи, като всичките ония 200 и колко кандидати партии, които са наредени, без абсолютно да предлагат нищо. Какво ми прави впечатление за тези избори, две в едно, прави ми впечатление, че старите партии си продължават да си държат на второто, така в координационната система ляво, дясно, център и така нататък, без да се интересуват, че хората вече не вярват на партии. Дали е ляво, дясно, всичко е тотално размито. Защото ние нямаме автентични партии, ние имаме така наречените политически проекти, зад които политически проекти стои човека с парите. И затова тези проекти са много краткосрочни, защото не изразяват и не представляват нито една социална група от обществото и най-малкото пък да предлагат на тази група някакви решения вследствие на анализ на социално-икономическото развитие на страната за тези 34 години. Така партия еднодневки, където се казва, за по едно участие, вече се нагледахме. Къде е Мареков, къде е СДС, къде са една камара партии, които са само абревиатури. Да не ви казвам всичките други. Никой няма така наречена членска маса, защото не представлява никой. Не представлява социална група от обществото. Аз се явявам в качеството си на експерт с моята експертиза да се опитам да мобилизирам селския вот. Защото не е нормално на една аграрна държава да няма селска партия. Да няма селска партия, която да представлява българските селяни и да защитава да защитава интересите на селяни. Както знаем, Стамболийски е формирал такава изискване към партиите и казва, че че партиите трябва да представляват съсловни организации. Единствените, които отговарят на съсловна организация, които имат една и съща работа, това са българските селяни. Нито една друга партия не може да отговори на тези изисквания. И както виждате, ние нямаме партия, която защитава интересите на българските селяни. Разпадането е тотално. По всички линии. Не говорим само за селяни, не говорим за абсолютно всичко. Ние нямаме икономика. И когато ние говорим за икономика и говорим за реалните проблеми, това е липсата на реално производство. Ние не произвеждаме нищо. Не случайно художникът от Австрия ни беше нарисувал като туалетна. Ние точно това произвеждаме. Нищо.
Абсолютно нищо не произвежда. Един пирон не мога да произведе. Всичко е внос. Казвам, ето, това би трябвало да ни накара да се замислим. Държавата тотален разпад и хората, понеже се реализират чрез собствения си труд през своя жизнен път, те нямат какво да правят в България. Те напускат страната. И затова аз не се опитвам, а предлагам реални решения. Защото без възстановяването на производството и основно за производство на храни, ние няма как да оцелеем. Просто ще изчезнем. И ще изчезнем благодарение на собствената си глупост. Без да сме водили война, без нищо, просто изчезваме. Никой до сега не иска така му е наредено или толкова им е съумствените възможности да види на къде отиваме. Значи не може за 34 години нацията да се стопява с 3 милиона и ние не можем да разберем от какво изчезваме. Естествено, вируса, който не е заразил, аз това съм извел в книгата си, ето тук ще видите, зад мен ще ни бъде ли, се нарича неолиберален модел. От тогава започваме да изчезваме. Когато ние внедряваме неолибералния модел, отнемаме правото на хората да се трудат, разрушаваме всичко съградено и вече няма мотив. За какво да работим? А къде да работим? Се пита. Включително и хората, които ни хранат, отнехме и техния поминък. Което вече навежда на мисълта, че този неолибералният модел има една и съща цел. И само аз не я виждам. Естествено, че само аз я виждам, защото аз не съм модел. Аз съм експерт. И аз разсъждавам като експерт и като потърпещ от този неолиберален модел. Защото всичките други, които се опитват да ви заблуждават, защото те не предлагат нищо, те си говорят така хвърлят думи и неща, които нямат никакво покритие, които не са насточени към решаване на някакви проблеми, а е така, просто вентилация. Да си говориме, защото новите проекти виждате колко са адекватни, но иначе пък са много упорити, което показва, че тези хора финансово са добре обезпечени. За разлика от мен, който нямам, където се казва, има една пенсия и това, което мога да достигна до вас е през медиите и тук, което мога да ви кажа от тук. Нямам други възможности. Но мисля, че хората, когато търсят, винаги ще го намерят, това, което трябва да направят. Защото аз имам анализ и извел съм формулата и ви предлагам решение. Аз съм агротерапевт. Аз съм социален антрополог. Лекувам социалните заболявания на обществото. Ако искате го разберете. Аз нито съм полковник, нито съм предприемач, нито съм някакъв пенкелер, адвокат или нещо друго. Лев или десен. Аз просто, това ми е работата. От това разбирам и това е... И когато някой излезе пред вас и започне да ви говори небиволици, просто го попитайте какъв му мотива да го прави. Защото много е важно мотива. Когато някой човек извърши някакво деяние, отиде на съд, съдията се мъчи да разбере какъв е мотива да извърши това нещо. Така че няма как без мотив. Няма как да си на държавна служба, няма как да четеш лекции по национална сигурност, няма как да си предприемач, да си взимал 500 милиона. Представете ли се за какво? Да си измамил други хора. И сега какво предприемаш? Пари ли нямаш? Децата ли са ти гладни? Не могат да ходят на училище? Какво те е мотивирало ти да си толкова активен да ни предлагаш някакви неща, които не са в моята компетентност? Няма. Това ги питайте. Защото аз съм от вас. Аз съм бил без работа. 25-30 години. Аз не съм могъл да си изуча децата, където се вика. И те, добре, че излезаха, сами са се обучавали. Аз не съм имал доходи и съм стоял, където се вика, с 120 лева на месец.
Аз. И това ме е мотивирало да почна да мисля. Да мисля какво направихме ние. От една абсолютна държава да има всичко и да има за всички хора работа, една абсолютна така щастливо живееща нация, да сме най-бедни, най-тъжни, най-бързо изчезващи, най-болни, и никой да не казва нищо. Ето, аз ви казвам. За какво? Не може повече така да оцелее, разбирате ли? Не може, защото аз знам какво е било на село. Аз знам хората какво са весели. Не можеш тази нация да докараш 34 години да няма един щастлив миг. На какво да се радва този селен? Що не вземе да ми обясните? Нито сватба има, нито кръщене има, нито войнишко изпращане има, нито празници има, които да я заподържат. Ето, това е пълна трагедия. Оцеляваме. И кога мога да оцелявам? Няма как да оцелява тази нация постоянно. Не може да разбира. Или си връщаме държавата, или приключваме. Това е алтернативата, не съм аз. Така че стреснете се. Тези избори са много важни за нас. На къде отиваме? Или приключваме с тях, или те приключат с нас. Два пътя няма. Няма междинни. За разлика от Марков и другите, които всичките са му приятели, той иска само да влезе вътре, вижте, нали, само какви небиолици. Нали, партия на екология. Не, тази екология. И само ние, никой не предлага. Ама тази държава се гради на благодарение точно на тези селени. Точно ние сме изградили тази държава. И ние имаме нужда от тази земя, защото ползваме като средство за производство. Погледнете за какво става. Земята ни е харизана на 100 души латифундисти. И ние стоиме и гледаме. Те как правят пари, как прогонват всичко. 850 села сме заличени. И никой не се трогва. Никой не го... не е така. Ако ние искаме да си запазиме държавата, трябва да заложиме точно на това, каквото направиха поляците. И трябва да започнем точно от сега. Да заложиме на християнското семейство. Пълен разпад! Къде са? Попове нещастни купуват имоти и всичко. Всичко! Докъдето са докачало неолибералния модел, всичко е пари, бизнес, разграбване. Тази държава трябва да си намери собственика, държавник, за да сложи всичко пред. Мога сложиме само ние, които сме заинтересовани от тази държава. А това сме ние селените. Защото ние притежаваме 85% от земята. Връщаме си земята и го слагаме всичко пред. Избираме държавник и възраждаме селата. Нямаме друг шанс, разберете го. Само селото, и то подпомагане на християнските семейства, каквото прави Полша, каквото прави Америка, и си връщаме държавата като равноправен стопански субект. Ще подпомагаме точно тези малките и древни. Точно семейните ще подпомагаме. Но аз знам как да го подпомагам. И тези хора ще възродят България. Не може да си представите колко работоспособни са тези хора. Когато ние ги въоръжиме с животни, когато държавата седи за тях, и той само работи. Той знае да работи. На времето пред селени настояше трудовите селени, защото селени, освен труд, друго не знае. Той не борави с пари. Той борави със собствения си труд. Не може да работи по 24 часа. Това е. Това, което трябва да го възродиме. Ако вие го разбирате, защото не го ли възродиме и ни изпратиме ли човек в Европейския парламент да отстоява нашите интереси, защото не само ние сме закъсани. Всичко е закъсало. Този неолибералния модел иска целият свят да му бъде подчинен. Целият свят! Знаете ли какво? Чрез глада. Ликвидирали сме първо стопанските структури, след който са ни обхванали, ние нямаме наука. Нямаме хора, които да управляват производствени процеси. Ние купуваме готови технологии, всичко готово, което да прави зависимо. Ние нямаме една собствена
семепроизводство, което значи, че сме вързани с техните семена и с всичките вносни. Ние нямаме една порода, нямаме абсолютно нищо. Ето това ще възстановим. В това имаме традиции, имаме възможност, аз знам как да го направя. Ако вие ми повярвате и гласувате, ще отида в Европейския парламент. Имате избор, може да изпратите и полковника. Той отива там да решава въпросите на Евелин Михайлов. Аз не чух нещо, който той да ви предлага, че ще реши вашите проблеми. Той говори на ангро. Говори как еди кой си прибил и как го рекетирал. Ама това, ние не пращаме човек да решава на някой само проблеми. А кой ще реши вашите проблеми? Аз за мои проблеми не ви занимавам. Всеки си има проблеми. Аз ви занимавам с вашите проблеми. Следствие на анализ. А не така да гледам в тавана и да си измислям екологични партии, не знам какво. Не. Ще направим селска партия тогава, когато видя колко души седат за тая идея и за тази моя програма, защото тя цялата е само за селското стопанство. Аз нито ви говоря за добавени, отбавени стойности, нито ви говоря за други. Но ви казвам какво можем да направим. И то, ако вие искате. Няма как някой си, те застават двамата си Велин и ще ви решат проблемите. Не, аз ви казвам, решението на проблемите е във вашите ръце. Аз съм ви дал програма, написал съм колко, техната за 100 години, но не казват нищо за нея. Докато моята е точна и ясна. За 4 години ще обновиме брутния вътрешен продукт. Ще отвоиме производството на храни и отроиме. Ще внесеме животни като средство за производство и ще въоръжиме хората и ще върнем държавата, което ще прави промишлено производство. Отиваш фабрика за производство на яйца. Не курник, а фабрика. От яйце до кокошка и всичко в един кръг, в един цикъл. Ето това. Имаме го. Ние няма се първо да го строим. Ние го имаме. Само че сега седи на пустиняк. Имаме всичко, така че това ще го върнем, защото си е държавно. Онзи, който го е взимал с бонови книжки, с хартишки, приключи. Това е наш. Това е нашия труд. Ние сме го съградили. Защо трябва да го даваме на някой? Защо трябва да седи на пустиня? Връщаме се го. И правим държавно производство, казах. Това е. По-точно и ясно това няма. Моята програма не е 100 годишна. Ако вярвате, не е ли кой си, вярвайте му. Само, че го питайте какъв експерт е. От какво разбира. Защото човека показва, има документи за да работа. Отиваш, учиш се, човека е учил за военен. Кашик, пехотинец. И избирам по един критерий. Силен в краката и слаб по главата. И ако на този човек му вярвате, аз това съм учил. И те това ви предлагам, от това разбирам. Другият човек, великият предприемач, какво завърши? Икономика и е бил застраховател. И да говори за страховки. Да не се връща чак толкова далеко в историята, защото почвам да се дразня. Ако има нещо велико в нашата история, то това е да се върне само преди 34 години и да види от 74-та година или от 44-та година до 89-та година, докъде сме го докарали. Да прочете книга, защото и двамата я имат, но се правят на луда. За да видят докъде сме го докарали ние. Че ние сме първа аграрна сила в света. Така че в момента преговарям с една госпожа от Франция и може би ще отидем до Франция, за да можем да преговаряме с френските земеделци и животновъди, за да се направи Европейска селска партия. Европейската селска партия трябва да наложи и да имаме програма за хранителната сигурност и въобще суверенитет на цяла Европа. Не можем да се развиваме по законите на дивия пазар. Това ще го предложи на френските колеги. Аз мисля, че те ще ме разберат, защото ако има нещо, което да предложим на света, това не е програмата на Марков. Това е моята програма, защото тя е призната от целия свят. Така че този модел, аграрен, наречен българско аграрно чудо, ще го приложим и той може да спаси не само нас и Европа, а може да спаси и света. Защото в момента ние сме изправили
пред световен глад. Това е настъпателното, което правят. Това е войната, която води неолибералния модел. Да те контролира през глада. През глада. Не произвеждаш нищо, гладен си, ще правиш това, което те ти кажат. За едно парче хляб. Благодаря ви за вниманието. Това предаване може да го видите в YouTube Studio Враца ТВ. Може да го видите на моята стена, както и в групите Смяна на модела и Национално селско движение Ивайло. Благодаря ви.